Здравейте, приятели! Добре дошли отново в нашия видеоканал. Днес ще говорим за едно българско оръжие, български пистолет Arcus 94 Single Action клонинг на Браунинг. Наскоро придобихме в академията такова оръжие, изключително запазено, почти неползвано, много добре изглеждащо на външен вид. Когато направихме първите тестови стрелби с него, обаче започна да дава системно задръжки, да не може да изхвърля гилзата. Ще ви разкажем за тези проблеми, от какво идват и какво точно се е случило с това оръжие. Останете с нашия видеоканал и с това видео до края. Преди да започнем да правим каквото и да е с оръжието, да проверим дали е празно. Натискаме бутона за освобождаване на пълнителя, изтегляме пълнителя, уверяваме се, че няма източник на боеприпаси, след което поне два пъти издърпваме затвора назад, заключваме на затворна задръжка, оглеждаме хубаво патронника и след като сме убедени, че няма източници на боеприпаси, няма патрон в състав, правим едно спускане в безопасна посока, което при това оръжие, при тази система оръжие, за да се случи, трябва да поставим пълнител. Без поставен пълнител чукчето не може да се спусне. Махаме пълнител, оставяме оръжието празно. Както казахме, това е клонинг на Браунинг High Power, произведен в България, в завода Arcus Лясковец. Моделът е Arcus 94, пълноразмерен. Има някои малки разлики с Browning High Power, но реално погледнато произлиза от него и всички части са взаимно заменяеми с класическия Browning High Power. За да разглобим оръжието, след като сме го проверили, трябва да заключим затвора в задно положение, като тук имаме много удобен изрез, в който заедно с предпазител може да заключим затвора в задно положение, както се вижда, и да освободим затворната задръжка. Изтикваме от тази страна, подава се навън, изтегляме я
и с това цевта, рамката и затвора са разделени. Освобождаваме предпазител от зъба, който задържа затвора в задно положение и може да извадим затвора с цевта и възвратния механизъм с тебло и пружина. При тази система заключването, упорчето е малко асиметрично. Когато изтеглим назад, повдигнем, се вижда много добре, че задния край на затилъка или на това упорче има едно ушенце, което не е симетрично и съответно пък в отвора в цевта имаме отвор, където влиза, който също не е симетричен и това трябва да се наблюдава, когато след това се сглобява оръжието. Оръжието е наистина много запазено, цевта е много запазена, малко е стреляно с него, но има проблем, който вече подсказва, че имаме някакъв дефект, може би счупен изхвъргач или проблем с изхвъргача. Вижте видеото, за да разберете за какво става въпрос, а след това заедно ще открием и каква е причината. След бърз преглед на изхвъргача, причината за този проблем е очевидна. Счупено е връхчето на ноката или зъбчето на изхвъргача и реално, поставяйки учебен патрон, не стреляш,
ние виждаме, че нищо не държи патрона на място, тъй като зъбчето, което трябва да го държи, липсва. Сега ще направим едни детайлни снимки и ще ви покажем как изглежда. За да освободим изхвъргача, трябва да си направим достъп до неговата ос, до неговия щифт. Затова много внимателно избиваме този щифт, който фиксира тази част, тази тяга, която предава усилието от спусъка към запавача. След избиваме го, но не до край, а само частично, за да може да извадиме, да изтикаме тази част и да си открием достъп до отвора, който имаме нужда. Говориме за този отвор, от който отвътре навън или отдолу нагоре ще изтикаме и щифта на самия изхвъргач, за да го прегледаме. Внимателно изтикваме щифта също само до определено място, докато освободи изхвъргача. И освобождаваме самия изхвъргач. Както видяхме и от снимките, връхчето на зъба или на нокчето на изхвъргача е счупено. Не може да направи добър контакт. И това е основният проблем. Сега ще решим до няколко дни как ще процедираме с заменянето на счупения изхвъргач с нов или отремонтирането им. Това беше всичко от нас по темата за Аркус, за дръжките, изхвъргача. Ако видеото ви е харесало, дайте му лайк. Ако мислите, че е полезно и на други хора, препратете го. Ако имате опит с тези оръжия от системата Browning High Power и българските Arcus 9.4, напишете в коментарите вашия опит, споделете го, ще бъде полезно за всички последователи на нашия видеоканал. Ако искате да гледате подобни видеа в бъдеще, абонирайте се, стараем се всяка седмица да качваме по няколко видеоклипа за вас. До скоро!